земи се гръмни. Обикалям квартала, около мен хвърчат линейки. Гледам некви кухи лейки, как друсат по пейки. Часът беше някъде към 2:30. Так му реших да отскоча до магазина, да взема 2 литра бира плюс кутия цигари. Трудно е да се откажеш от навиците стари. Отворих чишето и глътнах няколко глътки. Запалих цигара, пуша на големи дъбки. Вървя по тротуара и е пълна тишина. Докато се обърнах, беше паднала мъгла. Започна да вали и тък му сложих качулка, когато до мене спря шибаната патрулка. Слезнаха 2 униформени ченгета. Еба си късмета да се еба в полета. Единия вика: що са ти толкова червени очите? Еми, щото аз рапирам докато вие спите. Другия вика: що ти е толкова широк панталона? Щото в тесни дрехи не ми се побира питона. Я нама ли тона? Каза злобно ченгето. Добре, нали нема да ме водиш в трето? Дадох лична карта и ме провериха. Проверката беше спокойна, бих казал тиха. Нямаше за какво да ме задържат и ме пуснаха. Веднага благодарих на Исус и Аллаха, че ченгетата не ме познаха, че съм заплаха. Как само се усраха, двамата пунгери бяха. Продължих напред и спях под някаква стряха. Най-накрая спя, държа, облаците се наваляха. И като цяло това беше въпросната разходка. Прибрах се вкъщи и отворих бутилка водка. Бързо събух своя удобен найк и седнах на компа да подсъкам Counter Strike. Направих 20 фрага, отнех няколко живота. Беше ми нервно, реших да напълня хълбота. Отворих портмонето и извадих амфетка. И след чертата вече бях по-нормална гледка. Пуснах Банко 1 и Мишо шамара. Мама му стара, аз съм епати газара. Реших да забия и почнах на фристайл. Вече разбрах за разходката в моя квартал. Взех лист химикал и седнах да пиша. Беше тиха нощ, чуй сърцето ми как диша. Траснах набързо 2 готини куплета. Аз съм друга раса, пич от друга планета. Стана 6 сутринта и засвири будилник. Направо се насочих към полупълния хладилник. Реших да закуся сирене с макарони, за да имам сили да чупя ребра с микрофони. След като закусих, отидох в уютната ми стая. Беше доста разхвърлено, ако трябва да призная. Легнах си в леглото малко да отпочина и се сетих за лятото през 2020 година, когато бяхме с саперите на плажа. Бяхме мъртво пияни, нека да го кажа и да отбележа, че това беше в Бургас. 7 дена седмицата давам мръсна газ. Но както и да е, това е друга история. Винаги съм пръв и винаги си втория. И тук вече идва време да престана. Това беше за сега, не знам дали схвана.